бялата община е затворена улица. Преди ми правеше голямо впечатление как всички се организират, затварят най-голямата улица в Мюнхен и става парти. Вече обаче не ми е чак толкова странно, защото съм свикнал, може би. Трябва да направим така, че в България да имат повече такива неща, освен ще се затваля Шишман, трябва да се затвори Василевски. Тогава ще ги признаят. Или Черни връх. Тогава ще признаят Стрит Фест. Защото тук това е масово. Има сцени между другото. Има сцени на всеки 500 метра, може би. Организират го общината на Мюнхен. Но всяка сцена отговаря на дадено радио. Даденото радио, така се каже, прави сцената, избира музиката, кани музиканти и така нататък. Различни фирми си опъват щандове. Това, което виждате там, например, са разни циркови атракциони, пригодени за децата. Яко, нали? Трима навсякъде, примерно имаше инлайн скейтинг, демек ролери, номера. Ядене има навсякъде, естествено. Реално днес не се разходиш чак толкова много. Готино, да. Трябва да правим по-често такива неща и ние. Трябва сами да си ги организираме, защото не мисля, че мога да разчитаме на който и да бил друг, така че ще вземем. Аз снимам! А? Много ли ме чакам? Не. Точно трябва да се разходим. Това е Мила! Здравейте! Мила е много по-висока от мен. Не, да, познавате се. Казах ви вчера, а Мила на висока в кукла. А иска да си показва краката и други неща, но това е друг път. Не, защото споменах във вчерашния влог, не знам дали си гледал. Не, не съм. Защото се срещах с Инес и споменах... Какво разказа, как ми четахте кости? Не съм казала, не съм те със... Не, глупости, за тебе лошо нещо няма да кажа. А искам да покажа как учат децата на циркови номера. Защото това всичко тук е учат разни хора, вижте в дюто да въртят обрачи. Тук ги въртят да скачат, учат ги да скачат на въже. Проблема не е, че Мила е висока, че аз съм ниска. Между другото забелязах, когато бяхме на влог среща, с която между другото нищо не съм казала все още, но беше яко. Сега седиш нищо съм казала. Ми направи впечатление, че супер много влогъри. Аз си ги представям всички на средна височина. Изведнъж виждам Дими Каски, съм човек, ти си висок. После виждам Стани, казвам, човек, ти пак си висок. И виждам Стефи накрая и казвам, Стефи е висок, колкото мен е всичко окей. Така че, и аз съм ниска. Мила е нормално висока, аз съм ниска, 1,60 м. Благодаря. Да. Така, вижте сега ти това нещо. Яко. Чудно ми е, дали са безплатни тези неща? Не мисля. Защото аз мисля, че са безплатни. Мисля си... Имат спонсори, обаче съм... Ами аз мисля, че реално... Добре, ти виждаш реклами тук на сега. Навсякъде има реклами. Всичко има реклами. Според мен всичките неща просто можеш да ходиш да тестваш. И реално това чудо... Да ходим да пробваме. Еми, то виж има опашка, иначе това ще е уникално за влога и аз. Добре, ние ще шакаме сега още толкова и приятно. Ние ще работим сега с Маги. Да, направо. Не, ще гледаме сира на другите, няма да се пробваме. Желание винаги има, но за някой друг път. Не защото не умърза. Да, Мила иска да се обърне, естествено. Мила, ти си прекалено дълга, за да се побереш на това нещо. Няма как да... Те ти дават специални обувки, не виждаш, те са като някакви скейтборд, сноуборд. И аз бих тосила такива и по улица. Между днес излъгах някого, че няма да има влог, но явно ще има. Случайно. Ших, че това трябва да се покаже. Той се качва. Той не знае, че ще бъде в YouTube. А твърдим, че германците не са креативни. Ами креативни са всъщност, но просто имат дълъг процес на одобряване на креативните си решения, което много ги ограничава. Което му се казва бюрокрация. Бюрокрация, welcome. Чист български. Чист български, да. Тръгва! Е, не е толкова гадно. Е, не. Браво! Е, добре, сега става вече гадно. О, не ме вижда. Това дали е верно, се носи в гравитационно някакво? Не изглежда, но според мен е страшно да не знаеш на коя страна ще се лушнеш. Е, това не изглежда да го е страх, честно казвам. Камбаните бият, това значи, че е време. Бавно е, бавно, отказваме се. Лейм, лейм. Това е, защото са немци, защото не могат повече да поемат. Това е истината. Те за това правят само сейфти коли, сейфти не знам си какво. Са безлюфти. Значи с Мила се загубихме в заключени университет. Няма абсолютно никой, сме абсолютно сами в Хогвартс. В тайните, не толкова тайни коридори, които са заключени от всякъде. Точно така и в момента се чудим, че си намерим от някъде изход.
И мисля, че не успяваме. Почти съм сигурна, че задния вход също е заключен. Направихме цяла обиколка. Има само един отключен вход, който не искам пак да ходя там. Ще се наложи, нали знаеш. Но се надявам задната врата да е отключена, но принципно не трябва да е отключена, защото в неделя не е отключена. Е отключена само предната врата. Това е от съображение за сигурност. Да, супер! Ще има нощ в музея, три има, ще се казва, нощ в университета. Нощ в Елемуто. Е, какво имаме с целия университет на разположение? Можем да правим парти в голямата. Може да правим парти в аулата. А те тук в голямата. Ай, сега проба, ама съм почти сигурна. Не виждам, че е заключена. Принципно би трябвало да му се отваря, но... Айде да ви да пробай. Добре, не става. В смисъл, го питах. Още една момиче на тук. Не сме сами. Три сме. Може да питаме. Ставаме като в Лост. Е, какво те, ясно откъде е влязла. Влязла отгоре през библиотеките, да. Хората имат изпити. Някои хора са отворни за разлика от нас. Ай, пробвай. Няма да се твори тук. Чакай бе, ето ти е вратата от тук, като начало. Някой се опитва отвънка да ни спаси, но за жалост не е както трябва. Мила! Луда е, луда е. Някой се опитва да ни спаси. Ужас. Сега е момента да ходим и да разрушим целия университет. Или да ви покажем буни без хора. Този някой сериозно е решил да вълва. Добре, айде да минем през туалета. Good choice. Let's do it. Използвах туалетната да си оправя гадния кок на главата, тъй като... Абе, ние съм запране. Цялото съм запране. Германия е така, че също спираш да се стараеш толкова много за външния си вид, защото просто е анонимен. И научавате да ползваш сух шампуан. Аз не знаех, че съществува такова нещо. Така, сега мен не ме е страх да ходим при портиера и да кажем, че сме заключени. Виж, може да покажеш уни. Ето уни. Аха, който не знае уни. Така изглежда уни изотпредзе. Ето го. Органа и аз май не съм го чувала, ама... Единственото симпатично. Истината е, че аз като дойдох за първи път в Елемо, отпреде и си казах, това е грозна сграда. Буквално си представя Хогвартс. Не, не съм сравнен с Софийски университет. Да, дори Софийски изглежда по-добре. Може... Ето ги реципрочните братя на Софийския. Тук имаме двама братя и там са двама братя. И сега отиваме да берем срам пред портиера, защото мене ме е срам. Да, тук право напред, като се качиш нагоре, значи, магия бум, е срама, но мен не ме е срам, така че... Мила, че аз те праса. Тя запазила българството в себе си. Аз вече съм попила от немците скромността и друго. Моето се нарича так. Такт. Абе, нейното се нарича... Знам как да се държа в... Напористост. Напористост. Open minded. Тогава има такава дума. Напористост. Напористост. Отопористост. Ей, сега, дай да се направим, че тръгваме да излезем и установяваме, че не можем да излезем. О, мога да се посъня решетка пред туни. О, човече! А, не! Фак! Ние се бързихме, ама портиера го няма. В смисъл, те верно са ни заключили. Айде туки! Фак! Приключението се и пак сме в изходна позиция, където се срещахме и сега трябва да обикаляме. Да. Излезнахме ли казах? Мила, имаш втори шанс да се пробваш на тази въртележка. Не, не, от сега ти казвам, не те пускам, мамо, защото ще се удариш. А, мама? Майка ти ще ми е благодарна после. А, майка ми е по-разкрепостена от теб. О, дейн! Не, това не е.